Имаше номинации и аз дълго мислих дали да ги приема. Дълбоко вярвам, че политиката е осъзнат избор на възможности и към настоящия момент вярвам, че имам енергията да изведа тези битки. Пътувайки насам, си припомних нещо, което ми каза мой приятел англичанин по повод Брекзит. Каза, ако искаш да разбереш колко откачена е днешната политика, опитай се да обясниш на чужденец. Давам си сметка, че днешната политическа ситуация не мога да обясня и на съгражданите си. Знам, че не сме там, където искахме да бъдем и знам, че не сме това, което искахме да бъдем. Дълбоко не вярвам в връщането назад и в задълбаването в стари грешки. Смятам, че те трябва да служат за един много сериозен опит, за един много сериозен анализ и ако можем да не ги повтаряме. Ако правим едно и също и чакаме различен резултат, не бихме довели до различен резултат. Трагедията на Демократи за силна България към момента далеч не е, че не сме в този парламент. Истинската драма за мен се състои в това, че не можахме да отговорим на реалните политически изисквания. Дали достатъчно високо не успяхме да ги изговорим, дали достатъчно правилно не ги артикулирахме, дали не ни разбраха. Това няма никакво значение. То можеше да има значение към 25 марта, евентуално. Към днешна дата има значение само това, че нещата не ни се случиха. Много ми се иска да говорим за дясното, за неговото преучредяване, за принципната му позиция. Много ми се иска да говорим за дясното без трикове, без стратегии, без опити да лидираме процеса и без самоизтъкване как сме най-хубавите, най-умните и най-добрите. Ние безспорно сме такива, но не и за български избирател. Много ми се иска да говорим за това как след четвърт век БСП взе такъв резултат, какъвто преди четвърт век. Как БСП удвои депутатите си в Народното събрание и задава дневен ред. Как говорител на дългосрочните очаквания на българското общество е партия без ясна идеология и с криминален характер. Искам обаче да кажа какво предлагам за Демократи за силна България, за това сте ме поканили. През годините пътищата ни се разделиха с много хора. Хора ценни, авторитетни и безспорно специалисти в областите, в които се развиват. По една или друга причина. Няма да дълбая в причините. Фактите са факти обаче. Смятам, че капацитета на тези хора трябва да бъде използван и те трябва да бъдат поканени да участват активно в развитието на политиките. Смятам, че тези хора са ценни за всеки нов, млад, прохождащ политик, който мечтае да прави политики. От партия, която имаше възможността да предложи национална програма за развитие на държавата, напоследък приличаме на кръжок. Това не ми харесва. Числя и себе си в цялата тази работа. Предлагам консултативен съвет по политики и да протегнем ръка на хора, които по един или друг начин се отдалечиха от Демократи за силна България. Втората конкретна задача, която стои пред партията, е укрепване на структурите. Аз виждам една задоволително пълна зала, предвид това, че може би в София дори хората бяха по-малко. Това говори за много слаб интерес не само към политиката, но и към нас като политически играчи. ДСБ дълго време акцентираше върху национални политики и някакси местните политики се правяха в движение. Адхок за изборите. Вярвам, че трябва да развиваме сериозно местни политики през местни инициативи и през разпознаваеми местни хора. Вярвам, че местните структури трябва да бъдат изключително отворени и изключително приветливи за нови хора. Не казвам млади, тъй като младостта в политиката не смятам за особено предимство. Третото нещо, което искам да предложа, не ги степенувам по важност и ги поглеждам от време на време, е експертни комисии за секторни политики. Безспорно е опозиционната ни позиция спрямо настоящото управление. Тя не би могла да бъде друга.
но би трябвало да се основава на съвсем аргументирани политически позиции, а не на крясъци, на спорадични обиждания, кой какъв е. Вярвам, че трябва по най-бързи начин да сформираме екипи от говорители по всички секторни политики. Вчера в Русе генерал Атанасов каза, последните 2 години партията нямаше други говорители, освен мен и господин Кънев. Това е факт. Не дълбая в този факт, просто го посочвам и смятам, че не трябва да се продължава в тая линия. И накрая, вярвам, че дясното трябва да се преучреди, но наистина от здраво, персонално, почтенно, без трикови стратегии. Вярвам, че Демократи за силна България, партия, която се създаде за свободните от комунизъм, български граждани, които искат да просперират през собствения си труд, които мечтаят за добро образование на децата си и за възможности за предприемачество и развитие, трябва да се върне към корените си и трябва много смело и много сериозно да артикулира посланията, около които се събра. Именно яростна защита на евроатлантическия ни избор. И като казвам яростна защита, имам предвид непотреблението, през което всеки от нас избра евроатлантизма. Не пътуването, през което всеки от нас избра евроатлантизма. А когато този евроатлантизъм бива нападан от всевъзможни тролове, защото ние не живеем в хибридна война, ние живеем в хибридна окупация, войната я загубихме отдавна, никой не застава на барикадата. На барикадата Йохан е сам. Вярвам, че трябва яростно да се бори за справедливост, основана на равенство пред закона на всички български граждани. Двойните аршини не рушат Демократи за силна България. Двойните аршини рушат демокрацията. И вярвам, че основната ни цел е добруването на българския гражданин. Щастливи семейства, образовани граждани, интелигентен растеж. И чакам въпроси. Благодаря. Първо ще се изкажа.